Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Copycat, играта, в която ние сме котка и видяхме, че нашата стопанка последният път не се чувстваше никак добре и я откараха с бърза помощ. А тя до последно отказваше да си пие хапчетата. Аз си донесох уж да яде тази почти изядена ябълка, ама не се стигна до ядане. Камерата бъгна за момент. А вие, разбира се, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, утре съм наживо, където ще гледаме и новият епизод на Къщата на инфлуенсерите. А какво ще се случи там и дали ще се върна от тъмницата, предстои да разберете. Минали са няколко дни. Надявам се Олив да ме помни. И след това ще можем да отидем в дивото заедно. Аз миналият път тука направих паприкаш. Оле, тя идва. Ако преди не умря, сега ще умре със сигурност. Това е дъщеря й. Да, релаксирай, аз съм направил... Майко мила. Аз съм направил лудница. Пах ти, дивата котка. Всичко се е запаметило обаче. Всяка една стъпчица си седи. Нащерката ни прави впечатление, а прави. А, what? Видях храната, но не и хилядите стъпки. Оле. И почвам да бегам. О, не! Не мога да бегам, тя ме хвана. Пусти ме, бе! Ще те издера. Ало! Мале, изхвърлиха ме. Отидох отново на улицата. Какво прекрасно начало само. Аз тък му се зарадвах, че видях стопанката си. И изведнъж... Айде, пътеките! Вей, как ме хвърли. Please leave my mum alone. She doesn't have the energy to look after a pet. I thought you would have taken the hint last month when I kicked you out the first time. Аз наистина съм котката, която е живяла преди тук и съм същата котка, тя ме изхвърлила. Don't you hiss at me. Ще те взям. You don't belong here. Do you understand, cat? О, не. Ще ти изям чорапите, обещавам ти. Ах ти. Мадре мия. The wildcat must pull herself together. Let's get back inside. А така! Нека намерим начин да влезем обратно. Бабата каза, че сме семейство. Аз принадлежа. Не мога да щупя този прозорец. God damn. А ако намеря проука от тук... Оф, не. Тук е само за напускане. Тъмно се не види. Добре, почвам да обикалям. Мисля, че единственият ми път е през дупката. Добре. Излизаме. Вече сме на фронта. No, Dawn. I think you're stuck. Uh-oh. Don't take it personally. It's not you. It's just a really small... Аз съм надебелял. Wriggle free from your collar. Come on. Вай, вай, вай. Дебела котка. Заклещих се в храста. Изтървах си каишката. Вече съм бездомна котка. Много тъжно. Официално принадлежа на улицата. Как па се скъса, бе? Тъмо се не види. Добре, и сега за какво се оглеждам? Балхи ли чакам да хвана? О, не. Сега сигурно ще дойдат от надзора. А, лад, как се озовах на улицата изведнъж? Това може би е братчето ми. Dawn, my baby, I can't lose you again. О, не, тя ще прибере другата котка, не мен. You're not well, leave the damn cat. Вей! No, she's my pet. I look after her. О, не. All right, relax. Let's bring her in. Айде! Официално съм прецакан максимално.
Let's head back to the house. Добре. Нека влезем. Взе грешната котка! Импостъре! Бабо! О, не. Ися? Колко е доволна! Да, бръсне. For a stranger, that cat is oddly comfortable inside the house. Най-вероятно е предната. Maybe Olive didn't see you. Опа. Е, what? Добре, как да й привлека вниманието? Ето тук. That's enough action for one day, Mum. Put the cat down. Here, take your medication. It'll help you sleep. Или това е старата и котка? I'm sorry for all the trouble. Или не знам. It's fine, really. Тя щерката малко ме подведе. Ама ако е била кротка, най-вероятно това е старата котка. Ама сме едно към едно. Why, you're not scared of heights, are you, Dawn? Perhaps it's time to find Olive. Оле-ле! Сега трябва да се катеря. Ама как? The wildcat has soft toe pads, which help them walk silently. Добре. Through their habitat. Айде горе! Or in this case, scale the side of an aging house. Малко Тарзан умения. Оп-оп-оп-оп! А така, хайде сега насам. Тук пак ще трябва да прескачам. Мале, аз съм толкова бяла, че се сливам с стената на къщата. Тази за какво плаче, нямам никаква представа. Най-вероятно заради това, което са и казали в болницата и сега чете на бележките. Ох, тъжничко. Добре, ние сме насам. Опалянка. Само да не се хвърля до... О, майко мила. Тук... Дабъл джъмпнах. Бабо! Тази дали сега ще ме види? Тъжничко. Тя май сега ще остане с нея да спи. Не! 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 Не, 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 не. Без такива работи! Моля ти се, обърни се! О, добре, пусна я. Don't cry, May. Everything will be alright. Мале, как щях да се ядосам за малко. И аз седя и гледам. Никой не ме забелязва. Ех, ой заваля. Мале, то яката заваля. Мисля, че ще се удавя. О, не. Добре. Намерих си къщичка. Под стола. If that's the original Dawn who went missing, does that make you the copycat? Ха-ха, така се казва играта. Добре. Сънувам в момента. Съм пак някъде си. Лад, хвърчащи легла. Интересни сънища за една котка, бих казал.
Пак съм пантера. Добре, да видим какво трябва да открием. Разглеждаме си. Ето я къщата. О, тук. Гравитацията отслабва. Влизаме в къщата. Ще мога да я... изям! Изчезна. О, не! Ти на мен е ли така, бе? Мале, какво ще я направя? Как ми се кара? Не, няма да я оставя. Тя е моята баба. Гледайте как ми бяга обаче. Въй, как сме. Да се радва, че само в съня ми съм тигър. Нещо се случва. Май се събуждам. What? О, не. Сега го загазих вече. Котката е депресирана. Много тежко депресирана. Уж не си обичах бабата, ама я обичам, а? Опаля. Ето ни на сутринта, все още спим, а събудихме се бързо-бързо. Спряло е да вали и прилитаме към 16 юни. Така. Да видим какво ще се случи на този ден. Дъщерята още е тук. Трябва да покажа на Олив, че съм част от семейството. Аз съм все още част от това семейство, нали? Добре, да и изподера. The territory of the wildcat is vast and unexplored. Боята на колата, чайте, че бъгнах. Добре, а дали мога да се върна? Ало, не. Първо трябва да експлорна улицата. Окей. Ами, да видим и съседите. О, храна! Да дам това пиленце на Олив, тя може да го хареса. Котешка логика. Добре, да видим дали ще го хванем. Предният път едва му успях да ловя пеперутка. Hunt the bird. Ей! Каква бавна реакция. Май се хвърлих от покрива. Не! Току-що изгубих единият си живот. Станах с 8. Изими се в храста. Така. Пиленцето отиде на друг покрив. Ще видиш ти. Ще те хвана аз с тебе. Ела тук сега. Въпросът ми обаче е как да се кача. Всички най-вероятно спят. Since Egyptian times, cats have always been celebrated for their cognitive and motor skills. Така е, така е. Ето, тук съм. Хващам го този път. Let's not have a repeat of the butterfly fiasco. Shall we? Ето дори той ми напомни. Оле, това едвам го нацелих. Ей, още по-бавен станах. То отлетя. Отиде на майната си. Някакво дърво. А, то дървото е наоколо. Добре, скачам отгоре. Чак, тук ли бе? Аз накрая ще си забравя къщата, кълна се. Ето го. Опалянка.
Качвам се. Те са две. Доближавам се. Доближавам се. И ай, сега ще атакувам. Така. Всеки момент. А, майката или бебето? Айде, майката, бебето Wildcat ще оцелее. Sets its sights on the plump mama bird. It steadies itself before pouncing. Атака! Дали го хванах? Усъкати го! It's time to secure your prey. Don't hesitate. This is how it works in the wild. Добре. Еми... Направихме го на... Директно сготвено. Don't look so smug, Dawn. Добре. You didn't really hunt the bird, you just knocked it out of the tree. Да, it да, was да. Probably old and sick anyway. Я преди да се върна там да разгледам какво имам насам. Че в тази посока не съм тръгвал. Имаме отново гномчета. Абе, тук има мляко! Аз отидох да убия птица вместо да си пий на млекце. Упси! Избрах по-така... зверския начин. А, бабата е отвън! Добре! Да видим, ще приеме ли моят подарък към нея. И да ми го сготви и да го изям. Spit it out. Айде. Готово, изплюхме го. Oh, thanks. That's тя се радва. Kind of you. А той е живо. Ох, добре. What happened to you, little one? Oh, let me just wipe the mud from your face. Stay still. Е, аз нямам никъде. Доближаваме се, доближаваме се. Няма да я драскаме. Aren't you a sweetie? Ама аз съм... You look just like my cat. То това съм аз! Ало! Много бързо ме забрави. I'd love to look after you, but I already have a pet. No meowing, or my daughter will think that I look after every cat on the street. I'm barely allowed to take care of one. Oh, don't look at me like that. I'm sorry, darling. Run along now. Как ме изгони? Не ме иска вече. Добре, не мога ли да си захапя каишката и да я докарам? Да види, че аз съм истинската котка. Въпреки, че не съм. Ох, добре, живи, здрави сте вие. Разтревожих се. Не. Не ме харесва повече. Тъжно. Няма да го преживея. Мале, колко време съм стоял тук, бе? То се е стъмнило. Аз ще я почакам. Още 10 години. Правим се на обидени сега. Нощта настъпи. И големите плъхове излязоха. Майко, те са по-големи от мен. Нещо изведнъж стана страшно. Аз не знам къде се намирам. Нямам представа защо не я отворила.
Най-вероятно не ме обича повече. Или просто не ме разпознава. Аз направих ли нещо грешно? 101 неща направих грешно. Малко я ядосах. Интересни въпроси. Да, ама... Значи нещо. Тъй да внимавам да не ме изяде нещо. А така. Продължаваме да бягаме. The wildcat must pull herself together. Doubt is a sign of weakness. Kiara, come here, darling. Опа, тази май си търси котка. Пус, пус, пус. Пус, пус. Kiara, it's dinner time. Айде идвам. Дай ми храна. Мяу, мяу. Kiara. Oh. Go home, you. Чу! Ей, чш! Тя си за малко да ми счупи главата. What? Еми, първи неуспешен опит за намиране на ново семейство. Тъмо се не види. Никой не ме ще. Кофти тръпка. Добре, еми, продължаваме. The wild cat grows hungry. Bet you wish you had that apple core to gnaw on, instead of leaving it at Olive's door. Да видим докъде ще ни доведе това бягство. Мога ли да завия? Не. Трябва да вървя по терасата. I love you. I love you more than you know. Забележете ме! И аз имам нужда от любов. Добре. Продължаваме на някъде си. Many wildcats roam for up to 2 hours daily, traveling large distances for their next meal. Олеле, майко. Едно време играех такава игра с моторче, дето е и тъй странично. Трябваше да ходиш. Алат, малко бъгнах тук аз. Мишки! Ще ви изям! Избягаха ми. Дори и това не мога да направя. Една мишка не мога да си хвана. Пре, тук какво имаме? Поредната къща. О! Този дали няма да ми обърне внимание? А той пие. Ехо? Не. Няма алкохол, му е по-важен от мен. То му се не види. Добре, ми сега явно ще обикаляме, докато... Не намерим нещо интересно. Не знам това колко време ще отнеме, но предполагам няма да бъде много. Все пак вече две къщи скипнахме. Така, ето, отново слизам на улицата. Надявам се нещо да не ме прегази, защото нямам видимост на другата страна. Шахта? Ай, не мога да вляза в нея. Иначе бих се пуснал и така набързо. Бъде тук малко кашони. Наистина не знам, ако трябва да се връщам до къщата на бабата, как ще мога изобщо да се върна. О, не. На какво станах свидетел току-що? Още едно разделение. Сядам и се замислям какво правя с живота си. Току-що обаче надушихме нещо. Да видим какво е то. Така. Нещо вкусно може би. Охо, барбекю, басейнче. Дали мога да се цопна във водата без да се удавя? Мале, тая светлина направо ми избода очите. Със сигурност намирисвам нещо.
Big cats are considered apex predators in their respective ecosystems. Oh. But there comes a time, Dawn, when it's convenient for the wild cat to stay on the... how should we say? Кученце. The quiet side? Рекси. Той надушвам, че ще ме изяде. I'm sure he's a good boy, but we don't want to stick around to find out. Да. По-добре не. Мале, колко рексите има тука, бе? Много кучета, много нещо. Is now a good time to sneeze? I don't think so. It's right. It's just at the back of my throat, you know. It's really, it's just No, I'm good. We're fine. Вой, добре. Ние ще сникнем и ще му изядем храната. Ще изядем храната на всички кучета. Така. Опалянка. Те не ме надушиха. Получих ачивмент за това нещо. И е време да се натъпча. Не, кота ще към храна, ама... Живи и здрави. Те няма да забележат, аз хапвам малко. Не ми казвайте, че в момента ме зяпат. I think we've been spotted. Run! Беги! Това можеше да завърши много зле за мен. Така, оцелахме. Направих точно 2-3 хапки. Надявам се да ме засити поне за малко. Оп! Ей, сега стана лошо! Играем Subway Surfers! Котка мод! Почвам да бегам. Майко, моля, скачам. Не мога да скачам добре. Само завивам. Олив! Помогни ми, бабо! Мога да мялкам докато тичам. Колко тъжно. Ей! Аз ще да ме прегази. Не мога да се обърна, иначе... Този най-вероятно е малко зад мен. Тия са ми познати. Оле-ле. Добре. Готинко са го измислили. Обаче как ще се върна, не знам. Дано намерим някъде карта. Изи, просто трябва да бягам, иначе... Ай, добре, че само едното куче хукна. Така, мисля, че му избягах. Тук вече... Можем да прескочим това. Ето така. Още един... Чимънто, лели! То се размаза. Сникърс. Каква реклама само? Бау-бау. Спокойно да е. Много тъжни работи в тази игра. Ама то... This is no time to dilly-dally, Dawn. Let's get going. Сериозно ли бе? Аз как да ти помогна? То от ярост взе, че се измъкна. Аз все още скитам някъде из улиците. Чувам кучето, но не го виждам. Олеле, още една кола. Абе, това не е ли къщата на бабата? Това е! Бабо! Помощ! Сега го загазих. Че съскам! Мале, това едва му го оцелих. Така. Просто клавишите са малко странни, не ги очаквах. Добре. Някой светна лампата.
Готови сме. Ей! I'm gonna see who he belongs to. You go back to bed, mum. Как така? Кучето не е агресивно към нея. Hush, baby, it's all right. The dog's gone. You're safe. Моля ти се, спомни си ме. Маре, какви ногти. Замръзвам. You're all muddy. Why aren't you that wee cat that stopped by the other day? I'll be right back, honey. Добре, ще се върне. Да видим какво ще ми донесе. А не мога ли сега да се сникна вътре? Тайничко. И да захапя онази другата котка за врата. Лъхове? Май ми наля купичка с вода, да. Добре. Ще се бях дехидратирал. Айде малко да пинем. Така. Айде де. Добре, направо я измуках. Мале като със сламка. Време е да помърка малко. Така. What is it, sweetie? You can tell me. Е, аз ти казах. Не те ли омагьосвам с погледа ми? О, добре, галиме вече. Имаме напредък, имаме напредък. Може и да не ме изостави. Оу. Ето го импостърът. Седи и наблюдава. It's time for me to go back to bed. Айде. Добре, добре, добре. Оставяме те. I can't take you inside, honey. I already have a cat. Sorry. Опитах се обаче. You've been through a lot tonight, so take care now. А, да, да. Ще се грижа сам за себе си. Добре. Докато тя си седи вътре спокойно. Аз правех бели. Забавлявах те по някакъв начин. Еми грешка е, ама... Olive doesn't remember who you are, Dawn. Все ще измислим нещо, няма да оставим нещата така. Но е време да поспим. Айде, отново сме в страната на сънищата. Мале, каква огромна купичка храна. Така. After days of no food, the wildcat must eat. Да, съгласен съм, че трябва да ям. Ама... What? Добре, ще правим... А, не успях да се кача. Паркур с чини. И ся. Аха. Окей. Това е интересно. Трябва да влезнем в купичката. Опалянка. Интересно са го измислили. Не просто да си вляза там. Доста интересни сънища, пребих се. Изглеждаше ми, че тази купичка също е статична. Тя се оказа, че се движи диагонално. И това ми изигра малко шега. Нищо да е. Отново сме тук. Опалянка. Така. Тези движат ли се?
Тази определено се. То може би ще бъде една от последните. Така, и сега гледате вътре е празна. И направо sad face. О не, тя наистина ма е празна. Оле-ле, тя не само че е празна, ми това е и бездънна яма. Въй. Интересно, къде попаднах? В капана на съня си. Бабиното! Хапчетата, да, помня. А? Why did you pretend to be my family? Не, вярно! Why did you pretend to love me? Да, не съм го знаел тогава. О. Тази игра много си играе с емоциите. Дали може или не може, не знам, но ще разберем. Доста интересна история се заформя. И май се събудихме. Да, добре дошли на 17 юни. А ние хора до тук ще приключваме с епизода, защото следващият път ви очаква и финала на играта, който не знам какъв е. Но знам, че ми остават около още 40-50 минути игра до него. Така че, оу! Тази има такова на врата. Май знам какво ще правя следващият път. Ще я убием! На това ми намирисва. Добре. Само че, той ще го направим, както казах, другият път. Ако искате да го гледате възможно най-скоро, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро.